Бързина иска да поканя моята приятелка и колежка Галена! Няма да е свете, той си е за мене. Ти пак дойде ли, първа го намерих, пазя го от тебе. Susmak bilmiyor. Первo аз го будя, второ с мен заспива, трето и четвърто просто си е мой. Мой, мой, мой. Мой, мой, мой. Живо! С него правим чудеса. Четвърто!